И здравейте, аз съм Флоракс. И сега ще... О, да, диаманти. И, ой, да, някой ми чати здравата. И знам кое. Добре. И да, тук спри са. И тия работи, как са тия работи? Но няма да не ми пука. Та и сега тук да съберем малко дърво. Това е Хексит. И аз съм мистер Флоракс. Той... Той е тук 5. И да, не съм играл много. В смисъл, направих само един дървен гигант сворд или какво е там, де го знам. Тъй. И ето ги 4 диаманта. ДМ. Това е странно. Ама... айрон! С айрона ще... Добре, тия работи какви са? Иначе не ми пука. И с тях мога да играя. Дай. Хайде. Дай сега да отим да вземем маранчето. Добре, това как се чупи? Как хвана? И да, ще се върна, когато го... ето го. Те. Влизам пак на ново, че нещо крашна. Сега нямам дали нещо и защо не се чупи? Аре, това е чекъл. Това е чекъл. О, е! И нещо ми се бъгна мини мапа. Ма нещо. Спира са. Нямам айрон. Това е добре. И защо ми се бъгна мини мапа? Охо. Казах рейс минимапа. Карай. Тук няма нещо. Никъде на айрон да вземем поне тези 4 диаманта. Така, каблстоун, тук никъде айрон. Ихе. Тук няма намеря айрон със сигурност, и ще се връщам там при диамантите. Се разбрах кой маци. Те отивам да взема. Никъде ли няма храна? И аз ще оживея. О, не, то няма айрон. О, не, то това е злато.
Добре, ще го направим на ден, защото... Добре. То... ето го айрана. Да, нещо се бъгна. Да. Бъгна се нещо с здравата. Да, ето нещо с здравата се бъгна с хекста. От храна... О, не, звъни ми телефона, след малко ще дойда. Тъй, тук съм. Сега да изпечем този айрон. Да ти я взема диамантите. Още едно. Хайде още едно, хайде още едно, хайде още едно. Тъй. Сега. Така. Хайде, хайде. Тя да ме стоиш, мога ли? Не. Пак не можеш. Къде бяха? Ай, тук. Те ще стигнат. Направим такъв гигант меч. Той сега как беше майче. Така беше май. Май са да ги харчали. Аре бе. Той сега отивам да обикалям пак. Да, пак се бъгна. Идеално. Да, в принцип коментар е малко по-слаб. И заради това ще лагва като играех с Hexit. Много ще лагва като играех с Hexit. Но... нали. Тъй, сега да отивам да обиколим. За първи път играя с Hexit. Не знам нищо, кой знае какво. О, полярна мечка. А, къща. Идеално. Айде, тук са холм. Тук не е холма. О, не. Тъй. Идеална. Нищо и няма. Така как беше... Дай. Са... О, не, спирам за малко. Тъй, тук съм. Така... Сега... Какво ще да правя? Да, щяхме да експлорнем нещо. Тъй... Мен че бърка. Да, е това там ще експлорнем. И то става вечер, мен да го правя. Че нямаме легло и без това е... То няма смисъл. Така... Това беше странно. Тъй... О, не. Сега търсим крави овце. Тъй, моля, чуйте малко телевизора.
What? Какво беше това? Аз не знаех. Може би съм паднал нещо. Това беше нещо, дават живота, не знам кое. Да, това мод съм гледал само тук там клипчета, не съм, нали, не знам много кой знае какво за него. И да, използвам, да знаете, използвам един премиум акаунт, който, нали, благодарение на Макс, на него, значи, без него нямаше да имам този, така да се каже, премиум. От той го спечели от giveaway. Какво е това? Какво се ти, бе? Това е странното. Кама тук. Чакай, то прасит, аз тук не ги убивам, бе, аз. Верно, че нямам никаква храна. Оу. Пигмик, аре. Оу, да. Не. То не лагна. Да. Къде са, бе? Тъй. О, благодаря. Я, бе. Къде бягаш, бе? Добре, това какво е? Ред кабелство. Да я взема малко. Да имаме. Добре, няма ли лалкари? И трябва да са картофи, предполагам. Не. Много бързо става вечер в този хексит, бе. Много бързо. Да, само 3 пържоли. Ти са, ти може да се иди. О, да, наяди ме. Тъп лак. Това майче костенурка трябва да е. Дядам, какво ама го убих? Помог ли, бе? Чето и не, тъс кон мадрази никаква звуци да... Не... Бе... Няма го се занимавам, защото да му вземем да ме уби. Така... О, диаманти! Ето ги. Така... Да отидем да ги вземем. Не знам, що го взема, но... Коните се чуват. О, доста са. Се радвам, че в хексит се намерят много, нали, както виждате. Яре, колко съм се отдалечил от къщата, значи... Тъй... И къде беше моето? Колко съм се отдалечил, бе. Браво на мене. Дали стане, ще го напиша хом? На правилния път тръгвам. Да. Добре, мисля да се върна вече. Това мисля да е от този епизод на Хексит. Ям, защото няма кога да такова.
Абе, млъкни, бе. Вау! Кой ми даде? Кой ми даде? Кой ми даде? Нещо даде, ама аз не знам какво. Добре, хора, ще се върна, когато съм в къщата. И така, върнах се в къщата, но тук се оказало, че има легло. Ето вижте, аз не знаех, че има. Просто нали се е бъгнало. Така, сега се върнахме с 4 диаманта. И такова събрахме такова дърво. Не го знам дори какво е. Но изглежда яко. Тъй, ще направим няколко честа. Ще оставя тия работи и ще свършим епизода. Къде да ги оставя тук? Оставя. Колкото съм направил. Няма че не. Така, тук ще оставя тия работи. И да, ще ми трябва малко дърво. Ще се направя една диамантена кирка. Така. И с този айрон, където и 3 айрон, и тук 5. Другото ще го изпека и мога сега да се направя нещо, не знам. Някакви брони докъдето мога. Къде да оставя? Ето виж какви се бъгва. Не знам защо. Може би, защото коментари ме е твърде слаб да хексит в момента, но нещо. Тук има рафтови, енчант тейбъл, так мога да се направя. Тъй, ще се направя един хелмет. Не, един честплейт, да. Честплейт ще се направя, защото тук нещо... Не. Ти моля се, де? Не. Тъй, точно две. Може на кой казах? На кой виках часа и знам се на кой го казах. Пак си говоря сам, идеално. Тъй, честплейт. Това. Значи не има тук. Добре, хора. Вижте. Добре, това бяха. Аз бях Мистер Форакс. Чакайте втори епизод на Hexit и аре... Аре, чао!